Протестът днес е под надслов с планината и морето в сърцето. Обединени каузи, свързани с състоянието на Черноморското ни крайбрежие, презастрояването там и необходимостта от защита на все по-голяма част от територията, както и за обявяване на вече зоните от Натура 2000, обявяване на плановете за тях, за да могат да бъдат предпазени. А планината най-вече заради случая с Пирин, в който се вижда, че всички власти са се обединили за това да бъде продължено нарушаването на закона в Национален парк Пирин с увеличаване на ски зоната, с изграждане на нова инфраструктура, въпреки че концесионера, който е и монопол за ски туризма в България в голяма степен, е успял абсолютно нелегално да надвиши концесията си между 65% и 2,5 пъти, което днес срещнах нови чертежи, които показват, че дори още по-сериозно е нарушението на концесията, която му беше дадена от 100 хектара. Имаме със сигурност 165 хектара, които самото министерство заяви преди година, че има такова разширение на зоната абсолютно извън плана за управление на Национален парк Пирин. И няма никакво движение в посока на санкция, на връщане на земята. Напротив, даже съда излиза с решения, които са абсолютно нецелесъобразни, незаконосъобразни, като си има предвид състоянието в момента, което е там в Банско. Проблемът, който се изостря, създава един конфликт абсолютно изкуствен, тъй като в очите на хората изглежда, че местните са срещу тези, които в София протестират. Няма подобно нещо. Първо, че има местни хора, които не желаят повече един монополист там да задушава техният бизнес в сферата на алтернативния туризъм, малкия, средния бизнес в района, и от друга страна да продължава да изсича вековните гори на Пирин, които в последствие засягат лично тях с наводнения и с други последствия от климатичните промени и от нарушената екосистема там. Това ли беше целта на тази среща, на публичното обсъждане в Банско, където дойде и министър Караджова, да има това противопоставяне съвсем изкуствено? Абсолютно изкуствено. Аз искам да кажа, че това публично събитие, което се случи в Банско, беше един фарс. Коалиция за остане правила в България покани всички организации и хора, които се чувстват ангажирани с темата, включително от институциите, да участват на обществено обсъждане в София на конкретна дата. На следващия ден кметът на Банско предизвика публично обществено обсъждане в Банско на същата тази дата. Освен това, се оказа, че всички институции предпочетоха да отидат на публичното обсъждане в Банско, а не това, което се случваше в София. Това е наистина нелепо и наистина беше един фарс, който ние не бива да позволяваме. И в този смисъл този протест е и срещу лобито, което осъществява в момента изпълнителната власт върху едни незаконни действия. Това е един явно вече няколко години повтарящ се случай. Спомняме си закона за горите, по начина, по който държавата в лицето на изпълнителната власт отново протектираше незаконно тези закононарушения там. Спомняме си и преди това с различни други казуси, в които явно правителството не желае да се изпълняват еконормите, да се развива алтернативният туризъм, децентрализиран бизнес в ски туризм и в черноморския туризъм, а за сметка на това прикрива или даже толерира, лобира, по-скоро толерира едни престъпни застроителни намерения и по Черноморието, и в планинските ни курорти.